На 11 април на Черноморието ще е предимно облачно и главно в следобедните часове ще има валежи от дъжд, на места интензивни. Ще духа слаб юг-югоизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 9 градуса, максималната ще достигне 14. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 6 градуса в Добрич до 9 за Бургас и Русе. В Шумен 7 градуса. Максималната температура ще е най-висока в Русе 16 градуса. За Бургас, Шумен и Добрич 15 градуса. Температурата на морската вода е от 11 до 12 градуса. Морето ще е почти спокойно в повечето райони с 1 бал вълнение. В петък във Варна ще има разкъсана облачност, максималната температура на въздуха леко ще се повиши и ще достигне 17 градуса. В събота и неделя ще има разкъсана облачност, но и през двата дни са вероятни валежи от дъжд, а максималната температура ще е около 15 градуса.